Audio Jungle. Една основна причина за поява на диабет. Здравейте, приятели, аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Защо зачеквам тая тема пак? Тъй като вие знаете, който следи на моя канал, сме говорили сигурно 100 пъти за това гадно метаболитно заболяване диабет. Защото се оказа, че половината от моите познати имат завишена хома. Това е индекс на чувствителността на клетките към инсулин. А това е една предпоставка за развитие на диабет тип 2. А това е една предпоставка за развитие на диабет тип 1. И това пък е една предпоставка за малко по-труден живот. Ако развиете, не дай си Боже, диабет тип 2 или тип 1. Така че искам само да нахвърлям едно-две неща. Да спомена една основна предпоставка за развитието на това заболяване. Но преди това трябва да ви кажа, че аз не съм лекар. Моето мнение не е меродавно и не сте длъжни да се вслушвате в това, което ще ви кажа. Но пък ако чуете и ако някой има успех, аз ще бъда доволен. Събирайте мнение от различни хора, направете едно ваше мнение и така е според мен най-правилно. Не трябва да имате кумири и да робувате на всичко това, което чувате в това огромно пространство интернет. Всеки говори на различни неща. Това, което ще ви кажа, е мое мнение, единствено и само мое мнение. Според мен, една от основните причини за развитието на диабет е недаването. Какво имам предвид? Когато взимаме, респективно се храним, ние взимаме определено количество енергия, която след обработка в стомашния тракт става на калории. И ако ние не даваме тези калории, не ги отдаваме, има голям процент от вероятност да се разболеем от диабет и всякакви други болести. Така че според мен даването е основен момент. Представете си хипотетично следната сметка. Вие изявате 4000 калории и отдавате 600. Какво се получава? Получава се един голям запас от енергия, която може да ни съсипе. Човешкото тяло не е създадено да задържа такива големи количества енергия в себе си. Така че получената енергия би трябвало да се отдава. Ако задържате енергия, товарите стомашно-чревния тракт, натоварвате храносмилателната система, включително и панкреаса, натоварвате черния дроб, жлъчката и въобще всички органи, включително всички органи, които са свързани с храносмилането и всички останали, сърце, мозък, кожа, ногти, коса, стави и така нататък, защото тази енергия е излишна. Само един пример. Излишната енергия, която сме получили, може да доведе до увеличаване на киселинността в тялото, което води до съсипване на ставите, съсипване на бъбреците и така нататък. Но в момента се концентрираме в диабета. Защото това е един бич за съвременното общество. Така че недаването е, според мен, една основна причина. А как да даваме? По принцип, всеки би могъл да прави малко спорт. Не малко, а достатъчно количество спорт. В смисъл, калориите, които са приети, би трябвало да бъдат изразходени с малък остатък за тялото, разбира, защото всички наши органи се работят с енергия, така че трябват и там калории. Но даването трябва да бъде достатъчно голямо, за да се направи един хубав баланс, да остават толкова калории, колкото са нужни за съществуването на нашето тяло. Ако търсите мускулатура, това е съвсем друга игра, но търсенето на мускулатура не предполага здраве. Така че едно от възможностите за даване е спорта, но той трябва да бъде повече кардио и по-малко фитнес, според мен. А най-хубавото даване въобще
е ходенето по планински пътеки и ако имате възможност, докато ходите, почиствайте пътеката. Съберете бокуци, съберете бутилки, съберете хартии. За мен това е най-хубавото даване. Повярвайте ми, няма да усетите, че ще хабите огромно количество калории. И вероятността да... Ако давате по този начин, вероятността да се разболеете от каквото и да е болест, ако не борим обикновена хрема, обикновена настинка, е много малка. Като говорим за физическото даване, трябва да обърнем внимание на менталното даване. Не може да натрупвате във вас ментална енергия и да не я отдавате, защото менталната енергия се превръща в физическа. Как? Ако днес получите упрек от няколко човека и сте ядосан и сте неразположен, се случва следните неща. Повишава се нивата на адреналина, норадреналина, повишава се нивата на кортизола. Веднага тялото започва, черният дроб започва да, заради повишените нива на адреналина, норадреналина, черният дроб подава голямо количество гликоза, защото ние не знаем, че този стрес е основно психически. Нашето тяло реагира по същия начин, само че не гони мечка. Така че черният дроб зарежда клетките зарежда кръвта с достатъчно количество гликоза, панкреаса започва да произвежда инсулин, за да може гликозата да влезе в клетките, за да получим енергия, за да може да тичаме, бягайки от мечката. Но но вие знаете, мечка няма и получаването на ментален стрес и то, ако не бъде отдаден, също води до това коварно заболяване, диабет. Не случайно старите хора казваха: стреснах се и получих диабет. Бях ядосвах се и получих диабет. Именно поради тази причина, това е механизма. Как трябва да става отдаването на тази негативна енергия? Това пак е според мен. Както казах, моето мнение не е меродавно. Отдаването на негативната енергия трябва да става по начин така, че да не затормозите някой друг човек. Има хора, които могат да вземат тази негативна енергия, разказвайки вашите проблеми. Има и хора, които не могат да я вземат. Добре е да намерите човек, ваш приятел, истински, който може да вземе тази негативна енергия, на вас да ви олекне, а той да я преработи и нито вие да имате проблем, и нито той. Избягвайте да давате вашата негативна енергия на хора, които не могат да я приемат. Лесно се разбира кой не може да приеме тази енергия. Ако човек не иска да ви слуша, ако изглежда оттекчен, ако повтаря да, това е човек, който не иска да приеме вашата енергия. Тя пак ще остане във вас и пак ще имате проблем. Така че намерете правилните хора, с които да се свързвате. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно и да живее майка България! Are you ready?